По рецепта този сладкиш трябваше да е с ябълки. Аз обаче, докато си приготвях продуктите за него, реших, че искам да е с вишни. Допълнително добавих и малко какао, а накрая го залях с разтопена нутела. Получи се нещо съвсем различно от оригиналната рецепта, но пък беше страшно вкусен. Вишни в компанията на какао и разтопен шоколад са невероятна комбинация. Рецептата оставям в описанието на видеото.